Здравейте, фенове на Gameplay Консала! Аз съм Банката и вие сте с новата поредица, обещана от мен на Orcs Must Die 2. И да, една така, как да кажа сега каква игра. Хубава игричка си е. И нека да създадем нашия нов герой. Ще бъде това момчето. И ще се казва Gameplay Консала. И да, създадахме нашия нов герой и започваме с нашата първа мисия, както се казва. И да, нека започваме. Ще си играем на синглплеер. На епизод ще има може би по две, мисля да са. По две мисии. Има една, примерно, на първото, както се казва The Age, второто, както се казва The Tunnels, такива по две ще са. По две ще ги караме. И да. На World of Warcraft ще има... Абе, още сме в началото и да, сега гледайте. Те няма да ги гледаме. Просто знаем какво да правим. И само да оправя малко звука да намалим. Добре. Ето така. И да започваме. Разполагаме с 4000 левчета. Левчета. Това тук. И още едно тук. Това тук. Сега започваме с тея. После с това. И нямаме стотинчи сега. Стотинчи нямаме. Затова ще сложим още едно. Тук. Ай, сега да ги крътим. Видите сега какво става. Почваме ли ги? Ай. Излизате мърши. Бавите се тук, бавите се. Ха. Много знаете. Къде бе си тръгнал? Знаете, не трябва да стигате там. Защото просто не трябва. Тук леко ги изпуснахме. Аре! Next wave. Само да сложа още едно. Тук е така. Така. Хайде бе. Ето. Да знаете, последната винаги е многобройна с такива орки. И между другото ще ни нападат тази игра само зомбита и едни други такива по-тъмно зелени. Сега ще ви ги покажа, ако излезнат. Какво прави този зад мене, бе? Падни, бе. Ето е тея. Виждате ли ги? Тея с нещо като броните. Има едни киорки. Бе. Биги тея, бе. Ето е това, дето сега го бих. Ето е такива. Бе, мри. Къде да сложим? Сложим тук. И едно тук, ако минат. Така.
Ако искате, пишете примерно в коментарите, ако искате да играеме с вас, с фенове, само ми пишете и почваме. И чак ми взе кръв това. Тук как съм ги запълнал, не мога да мръднат. Трябва ми това, матка. Къде се тръгнал, бе, чиче? Абе, батко. Ето така се прави. Ти се събуди, бе. Кат. Събудихте се, те са по-здрави, да знаете. Така. Я. Така, имаме още едно, така че ще сложим още такива. И тук ще сложим едно. И тук. И... да, ще почваме. За да могат да се бавят повече. Много излезнаха, бе. Мали. Къде тръгна, бе? Майко. Ко ще ги правим толкова, бе? Това е май последната вълна, да. Да, това е последната вълна, така мисля. Те колко са, бе? Да взема кръв. Само е това са, така мисля, че само е тея. Ето, да, само те са и приключихме с първата мисия. И да, само да отворим спелбука и направо ще се видим на втората. Така спайк трапове имаме. Какво мога да вземе друго? Спайк трапове. Колко? Добре, спайк трапове имаме. Ново оръжие, само не мога да си вземем. Само вземе ново такова, да замръзва или... да вземе това, да замръзва или нещо. Дефенс. Какво е това? Или па да си вземем едно такова за дефенс. Passive increase players health active shield player from damage. Това защита е един вид. Да вземем ли такова или... няма, не вземем такива, така че... добре, ще вземем едно такова за дефенс. И да. Добре. И да, ще се видиме... да, точно на втората мисия. И да, ето ни на втората мисия. Тук са два тунела, мисля, че само от един ще излиза, но аз ще заредя и двата. Защото малко май от ето няма да излиза, така ми се струва. От ето няма да излизат. Да ще видим, айде. Чакай. Добре, сега да видим с кой имаме. Добре, това.
То армор си го сложа после, като ми свършите тези работи. И да, първо стените ли да заредим? Стените така. После слагаме спайк траповете. Защо не мога ли тук да ги слага? Добре, това ако минат, значи ще стане така, така и така. Да. Спайк трапове. После на следващото ще слагаме това прилепкащото. И тук на стената така. Един спайк трап. И да, за нищо друго не ми стига. Така. Аз на героя си имам. Да видим дали от другата страна ще излезнат, само че. Добре, чак сега. И тук ще сложим така едно прилепващо. И да, пушваме. Да видим от една страна ще излезнат ли. Не. Към. Те не могат да минат. Къде бе си тръгнал? За гъбки. За манатарки, печурки. Яу. Дръж. Къде? Спайк трапа ми се зарежда. И да, next wave. Това за дефензивното, къде го купихме, това се ми зарежда. И сега и там излизат. Айде, сега тук нямаме такива. Сега ще държим. Трябва да го заредим. Къде тръгна? Ай, обясни ми. Ще да падна. Ще съживиш ли? И тук трябва да заредиме, така ми се струва. С тея. Ау! Много станаха! Не. Бързо. Дай. Дай там, давай. Поне спайк трапове трябва да сложим. Така, сега вървим от другата страна. Сега от двете страни, Не е зле. Тук става трудно, трябва да сме двама. Тук сега ще има майнак. Сложих колкото се може повече спайк трапове. И... умирам. Да, умирам. Нямам кръв. И умряхме.
Много станаха, бе. Така, чай сега да заредиме тук хубаво обилно. Така. Тук спайк траповете си останаха, само че на тази страна трябва да зареда. Видим, тук така ще стане. И ще са лепкащи. Едно лепкащо. Пак ли от двете страни? Не. От двете страни ли са? Не. Добре. И от двете са. Сега дойдаха и по-големи орки и стана... Сега ще стане меле. Ако умра пак... Удри ги, бе. Тук стана трудно. Трудно стана, трудно. Къде си, бе? Ще сложи спайка да рапове. Ай, next wave ли има, бе? Нямам пари. Явно пак тук ще става мелето. Тук сложих нови прегради. Сега давай яд. Отново се правите на добри. Тапаци. Само ти ли остана, бе? Айде! И, дами и господа, това беше от мен. Малко тъпо стана. Малко умряхме един път, ама няма нищо. И да, това беше от мен. Очаквайте и други епизоди от тази игра, от следващите нива и да, до следващия път.